Здравейте, здравейте, аз съм Надежда Чучеркова. Това е един много кратък разказ на един мъж, който казва, че жените малко са откачили въобще законите и един мъж трябва винаги да се пази в днешно време. Като казва, че много пъти ощипвал някое момиче, не може да се сдържи едно време, но в днешно време трябва да си държиш ръцете нагоре и зад гърба си като арестант, защото за всяко такова своеволие може да ти скарат педофил там и всякакви други и казват, че жените също са станали такива, пишели какво ли не в интернет, и по вестниците, по телевизията и така нататък. Някакво момиче, така пак някой нещо дребно, тя била вече на 18 години, обаче писали, че бил педофил и така. Някакво дете, детето, момчето играе някакви спортни танци и има си партньорка също момиченце и двете деца отиват до туалетна, всяко в различна туалетна и момченцето излиза от туалетната и така не може да се загащи, но все пак той свикнало в тези костюми, така да бъде прилежно и така нататък. И отива веднага бързо тича към баща си да го загащи. И момиченцето, което също е там негова партньорка в танците. И тя почва също да вика, на той е бащата на момченцето, да го загащи него. Вика, аз щях да я загащя, обаче сега в днешно време не смея да пипна никакво момиченце, че после не се знае какво ще кажат и какво ще... И самото дете също, да кажем, или някое дете. И майка му, ако ме беше видяла, аз вика, веднага си сложих ръцете зад гърба, като арестант и казах да отиде там при майка си, при баба си и те ще я загащят. Така че много трябва да се внимава с тези. Освен това, той каза, че някакъв си негов приятел там бил осъден нещо си за някакво като убийство, нещо такова. Бил 8 години осъден там по техните закони. Излежал 6 и ще го пусна. Там явно имат си някакви, как по-рано да излязат. Може би като работят там или как беше, не съм много наясно. За такива педофилство и такива работи била много по-голяма там присъдата. Ама доказано, ама недоказано. И някои момичета така, като нарочно да кажем, казвали нещо за дядо си, за някой, който бил вече на такава възраст, че той не е способен на каквото и да било. Обаче и така, и тези хора просто ги съдят, защото било много законите за педофилство, за такива неща, вече самото общество било много и медии и всичко. И не може просто да не ги осъдят. Невинни, не невинни. И така.
Хубава вечер ви желая. Пазете се и внимавайте какво правите.